Тези южняшки устни. С този поглед. Ага, погледа не го питай. Погледа си е мой патент. Ти в тия очи езера. А, що мъщо чудо се е издавило. Какво сме страшни. Че може да ги стреснем. Емо и митачката, нали? Същите. Много се стягат. Ние сме голям залък. Точно така. Никакво отпускане. Е, ще влезеш ли? Удобно ли е? Задължително е. Значи нямам избор. Нямаш. А защо ме попита все пак? Така, от вежливост. Стига вежливости вече. Обожавам Шекспир! Обожавам Ромео и Джулиета! Знаеш ли, че Джулиета е образ на Шекспир, който... който... написал роля заради нея, защото обичал един мъж. И написал роля заради него, за да му се обясни. Любов! Това разбира се е само теория, доста безпочвена при това. Кое? Ти твърдиш всъщност, че Шекспир е бил гей. Аз? Това е все известно. И вярваш на жълти сензации. Има доста сериозни проучвания по тази тема. От сериозни хора. Например, професор... Чакай! Ти да не говориш за професор... Да. Преди да твърди, че... А Шекспир е бил гей, той поддържаше тезата, че Шекспир са двама души. Той е пълен куком. Шекспир наистина е двама души. Двама мъже! Били са гей двойка. Единият се казвал Шейк, а другия Спирс. Има факти за това. Това са пълни щуротии. Не мога да повярвам, че си такава консерва. Какво като е гей? Шекспир не е педал. Ясно? Педал е! Дори са два педа! Я си гледай работата! Мъже, като Шекспир, са гейове. Аз се имам за истински мъж. Ето защо не се получи между нас. Димитър. Постскриптум. Само Левски. Емиле. Трябва да им отговорим. Само едно нещо ще ви кажа. Това, което правим, е тъпо. Както и да е, да не нарушаваме добрия тон. Така да бъде. Добрите обноски са много важни в този момент. Таня, ето тези неща са твои. Книги, малка острилка, гумичка за триене, два молива, лепило, ножичка и цветно блокче за апликации. Не съм подготвена сега, но ще ти върна твоите неща. Аз нямам нищо у вас. Бари Лайт, всичките ми албуми са в тебе.
Ще ги събера и ще ти ги върна. Приятен ден. Приятен ден.